Последен ден отиваме в 6 ден. Последен ден от училище. От задния вход! Малко не се чу, обаче отиваме в 6 стая да гледаме филм. Пръща се, защото е последен ден от училище. И тук сме сега тук. И не знам дали ще мога да снимам час. И надяваме се, защото сме на първия, че най-да седим по последния. Ама аз съм с Павлин. Нищо ще седем двете. И ще извикаме Павлин пред нас. Айде? Успяхме да снимаме сега един приятел. Мисля, че му пуска интернет на компютъра. Няма да се говори, може би. Ето, ако да. И така. И сме сега ни. Да, ето. Мале, колко съм ужасна. И ще гледаме филм, защото там ще ми снимато да правим. На здраве. За Бога пуснаха ни слава. Гледаме хилядия слава. Ай, фокусира, бе! Може да ви се стори познато, защото случаят Тя госпожа пускаше много страшни работи за духовете са много страшни. 2022, няколко месеца преди кралица Елизабет II да почине. Видеото е направено от Sky News по време на нейния юбилей. Това, което се паниката. живо. Нека видите. Наблюдаваме самолети на британските военни. Хора не казваме чао, защото да, защото пускам така че